Lasciate con lo. Bakalım ikisinden birisi hangisi daha kahve? Buyurun gelsin güvenim. Kapıyı açsınlar, kapıyı. Hadi güvenim, sizi bekleyiz. Bakayım. Mustafa Çekin orada. İvana geldi. Hadi. Alkış, alkış, alkış! Ya bu ay harika.
arkadaşları onları seve seve Sena'ya vursunlar. Cüvelerin erkek delikanlı arkadaşları onları seve seve vursunlar Sena. Bütün dostları bekleyiz delikanlı çocukları. Delikanlıları bulsun öpücü de seni. Oh,
от начало песента, както продължение на кризис. Ей, музиканти! Дай една песен! Ха, пак е рамо паримос! Ей, шопарне! Ей, гиня! Душани суте гиня, бе! Няма проблем, началник! Сега почваме с най-яката песен за 2016-та. Детето му дел бакс, аз не мога това живот. Ай, плътно, бе! Живей ми се, живей ми се, живей ми се, бе! Живей ми се, бе! Живей ми се, бе! Живей ми се, бе! Малкия, бе! Оголовя, бе! Оголовя, бе! Оголовя, бе! Живей ми се, бе! Живей ми се, бе! Живей ми се, бе! Малкия, бе! Оголовя, бе! Thank you.
имам един поздрав за двете ми момчета и две момичета. Едната от Франция, другата от Германия. Жена ми да са живи и здрави, цялото семейство и всички в село Трояно. С песета в парде бъл пожоро. Сима дуй шаве. Yeah.
барба лоши. Я шо бе, тигре! Nasolilo mu
са хабиги. Туридам шаради мусеги. Зажигам тай и мочамо. Едо кая канаши. Но солино са хабиги. Куривам, шта роди е сенге. Слъжи га, па има чаро. Едно гая търнаше. Yeah,
Thank you.
поздравът е от оркестър Универсум. Отварям за най-готините дюйсвинди и много специално за семията. Отварям за най-готините Кирчо,